Слънцезащитен стик, серум или спрей. Толкова много слънцезащити на пазара. Ако се чудиш коя от тях да избереш, остани до края на това видео. Първият продукт е слънцезащита спрей на Cellfusion C. Невероятна! Хора, казвам ви, пробвате ли този продукт, няма да го оставите. Освен, разбира се, да се нанесе като последна стъпка от скинкер рутината ви и преди грим, можете да го нанесете и върху грим. Това е много лесен начин да си подновите слънцезащитата през деня. Важно е, не го забравяйте. Много е лека, придава страхотен глоу на кожата, не омазнява, ако имате кожа, която е склонна да се омазнява, и е страхотна. Още един продукт на Cellfusion C, това е охлаждаща слънцезащита. Да, чухте ме правилно, охлаждаща. След като я нанесете върху кожата, наистина се усеща лек изстудяващ ефект и на мен много ми харесва. Много е подходяща за летните жеги, за плажа, за дните, в които ви е горещо и просто искате леко да се разхладите. Също така този продукт е много лекичък. Показвам ви, буквално е като серумче. Разнася се много бързо и лесно, без да оставя абсолютно никакъв мазен или бял филм и според мен е невероятна. Слънцезащитата на Skin 1004 с синята капачка. Няма човек, който да не е чувал за тази слънцезащита. Има защо да е толкова популярна. Аз съм изхабила няколко опаковки, успях да намеря вкъщи само тези двете. Много е лека. Това е слънцезащитата, към която аз най-често прибягвам. Не оставя абсолютно никакъв мазен, лепкав или бял филм. Може да се използва под грим и е невероятна. Стик слънцезащита, тази е на Skin 1004 и аз много си я харесвам. Това, което е по-интересно при нея е, че придава лек блър ефект на кожата. Моята кожа е склонна да се омазнява и ми харесва, че този продукт я матира много добре. Също така е доста компактен и можете много лесно да си я нанесете навсякъде. Още един любимец, слънцезащитата от Purito. Тази е обогатена с серамиди и аз много харесвам. Отново няма нужда да казвам, че е супер лека, не оставя абсолютно никакъв мазен или бял филм. Разнася се супер лесно и просто вижте, изчезва за секунди. Подходяща е, ако имате чувствителна или проблемна кожа и отново може да се използва под грим, тъй като не оставя кир ефект. Още една слънцезащита, която бих казала, че се усеща като серум. За съжаление съм я изхабила и не мога да ви покажа консистенцията й, но повярвайте ми, изключително лека е, не оставя бели следи, мазен филм и тежко усещане върху кожата. Може да се използва под грим и оставя кожата много хидратирана и свежа. Това беше от мен. Не забравяйте да си носите и подновявате слънцезащита